Детски приказки. Здравейте, деца! Аз съм Таня. Аз съм Павел. Тази вечер ще ви прочетем няколко приказки за доброто и злото. Първата приказка се казва "Двамата братя и тайната на забравената гора". В едно далечно и забравено от времето кралство живеели двама братя, наречени Диам и Тамас. Диам бил сияен и добър като слънчев лъч, докато Тамас носил тъмнината в сърцето си като бурен облак. Въпреки че били от една кръв, братята вървели по различни пътеки. Диам помагал на нуждаещите си и винаги търсил хармонията и справедливостта, докато Тамас бил егоистичен и властен, използвайки хората за свои собствени нужди. Един ден техният мъдър и великодушен крал решил, че е време да предаде короната, но вместо да избере един от своите синове, той поставил пред тях предизвикателство. Онзи от вас, който успее да донесе вода от извора на мъдростта, който се намира в сърцето на забравената гора, ще стане следващият крал, обявил той. Тамас, който желаял короната за себе си, незабавно се отправил към гората с мисълта да стигне до извора първи. Но пътят му бил пълен с препятствия, които той се опитвал да преодолее с сила и хитрост, без да се замисли за последствията. Сякаш забранената гора знаела за черните намерения на Тамас и на всяка крачка му поставила все по-сложни и опасни изпитания. Тъмните му планове и стремеж към власт сякаш разпалвали гнева на самата природа. Вихрушки се вихрили пред него, като искали да го отблъснат назад. Дълбоки и невидими ями се отваряли под нозете му, а дърветата изглеждали като живи същества, протягащи клоните си, за да го спънат. Но Тамас не се предавал. Всеки изминал ден, неговото желание за мощ и управление над кралството ставало все по-силно, каращо го да игнорира болката, умората и дори страха, който изпитвал понякога. Той използвал всички хитрини, които знаел, като подкупвал някой от пазачите на гората и мамел други, за да намери най-бързият път до извора. Но колкото повече използвал мрака в себе си, толкова по-трудно му ставало да вижда пътя напред. Междувременно Диам вървял с увереност и спокойствие по своя път. Той спирал да помогне на изгубени пътници, да лекува ранени животни и дори да освободи един пленен елф, който се бил заплел в капан на ловци. В замяна елфът му разкрил тайната пътека към извора на мъдростта, която била скрита от очите на хората с лоши сърца. Когато най-накрая Тамас достигнал до мястото на извора, бил преуморен и изтощен, но пламъкът на амбицията все още горял в очите му. Студената и бистра вода пред него изглеждала като най-желаната награда. Но когато се навел да пълни своя съд, водата отстъпила, сякаш била жива и не желаяла да бъде докосната от него. В този момент, когато се чувствал най-близо до своята цел, Тамас осъзнал, че всички негови опити да използва мрака и силата за постигане на целите си били осъдени на неуспех. Диам от друга страна тръгнал на път с чисто сърце, помагайки на всеки, когато срещнал по пътя. Всяко добро дело, което извършвал, му помагало да преодолее препятствията по пътя с лекота и мъдрост. Като продължавал напред, Диам срещнал един стар мъдрец, който живеел в пещера, обвита в плътен мъх и забравена от времето. Мъдрецът, забелязвайки чистотата и светлината в сърцето на младия принц, решил да му предложи съвет. Пътят към извора на мъдростта не е само преминаване през физически препятствия, казал старецът с бръчките на безброй изминали години на лицето си. Той изисква и пътуване вътре в себе си, разкриване на най-дълбоките ти страхове и желания и преодоляването им с любов и разбиране. Диам внимавал и обмислял думите на мъдреца, отделил време да медитира и да се свържи със своя вътрешен свят, което му помогнало да осъзнае своята истинска сила. Не тази на меча и щита, а силата на сърцето и духа. Продължавайки пътя си, той срещнал река, която изглеждала непреодолима. Водите й бушували с такава сила, че никой не смел да я прекоси. Но Диам, вдъхновен от думите на мъдреца, намерил спокойствие в себе си и призвал силата на доброто и хармонията. След малко водата отихнала и той видял камъни,
които образували път през реката. С благодарност и уважение към природата, той прекусил водата без никакви проблеми. Докато се приближавал към забранената гора, сърцето на Диам било спокойно и уверено. Животните в гората не се страхували, а по-скоро го приветствали като приятел. Дори вятърът му шепне от тайни пътища, препускайки през гъстата растителност. Когато и двамата достигнали до извора, Тамас се опитал да използва силата си, за да изтласка брат си и да вземе водата първи. Но изворът, който реагирал на намеренията на техните сърца, отказал да даде вода на Тамас, докато пред Диам потекла чиста и светла, каквато била и душата му. Диам, стоящ със съдът в ръка, от който водата тихо потичала, погледнал към брат си със съчувствие и любов. Не става въпрос за това, кой от нас прави повече, Тамас, казва той с мек глас. Става въпрос за начина, по който правим нещата. Изворът не вижда силата на мускулите, а силата на сърцето. Твоята алчност и гняв само те отдалечават от истинската мъдрост. Тамас, озадачен и разтърсен от думите на брат си, отстъпил назад. Въпреки гнева си, той не можел да отрече истината в думите на Диам. Той знаел в сърцето си, че е избрал път, изпълнен със самота и разруха. Но как мога да променя това, което съм направил? Как мога да бъда като теб? Попитал Тамас. Гласът му издавал, че е на ръба на силите си. Диам подал ръка към брат си и отговорил. Пътят към промяната винаги е отворен, Тамас. Започва с искрено съжаление и желание за различен начин на живот. Трябва да се научиш да слушаш не само желанията на ума си, но и молбите на сърцето си. Тамас, все още притеснен, но и осветлен от думите на брат си, погледнал към извора. И тогава се случило нещо невероятно. Когато Тамас признал грешките си и поискал прошка, изворът започнал да тече пред него, но водата била различна. Тя сияела със сребрист блясък, символизирайки надеждата за ново начало. Братята, сега обединени от разбирането и прошката, се върнали при своя баща. Диам бил коронован за крал, но в своето царуване винаги разчитал на Тамас, като свой съветник и най-доверен приятел. Те заедно управлявали кралството с мъдрост и справедливост, доказвайки, че най-силната власт идва не от железният юмрук, а от сърце, отворено за любов и прошка. А сега следва приказката за Ина и Лино, танцът на рифовете и тъмнините. На дъното на спокойния и таен океан имало две села. Село на рифовете, населено от цветни и светещи рибки, и село на тъмнините, където обитавали същества, които предпочитали мрака и тишината на океанските дълбини. Рибките от селото на рифовете били известни с това, че разпръсквали светлина и цвят навсякъде, където отидат, правейки океана още по-красив и жив. Те играели сред коралите и танцували в ритъма на океанските течения. В селото на тъмнините обаче животът бил много различен. Съществата там ценели тишината и спокойствието, които мракът на дълбините им предлагал. Те не разбирали защо рибките от рифовете винаги търсили светлината и защо искали да правят всичко толкова цветно. Един ден малка рибка от рифовете на име Ина решила да изследва океана и случайно попаднала в селото на тъмнините. Тъмните същества били изненадани от нейната светлина и я посрещнали с недоверие. Ина, като забелязала недоверието в очите на тъмните същества, спряла и със смел глас казала: „Здравейте, аз съм Ина от светлите рифове. Не идвам да нарушавам спокойствието ви, а само да изследвам и да науча повече за вашият свят." Едно от съществата, наречено Лино, стъпило напред и отговорило: „Ти си от тези, които винаги плуват сред светлината. Какво може да те накара да дойдеш тук, в нашия мирен мрак?" Ина с усмивка отговорила: „В нашия свят цветовете и светлината ни радват всеки ден, но аз вярвам, че можем да научим един от друг. Разкажи ми за вашия свят, защо предпочитате мрака?" Лино малко по-спокоен разказвал на Ина за красотата на тишината, която мракът предлагал, и как в техните води можеш да чуеш песента на океана, необезпокояван от блясъка на светлината. С времето Ина и Лино започнали да разменят разкази за своите светове.
Ина говорила за танците на рибките сред коралите и игрите на светлината с водната повърхност, докато Лино я запознал с таинствените пещери и дълбоководни съкровища, които светлината рядко достигала. В крайна сметка Ина му предложила: защо не дойдеш с мен на светлинните рифове? Ще те предпазя от прекалено ярката светлина, така че да можеш да видиш красотата на нашия свят, без да се чувстваш изгубен. Лино колебливо, но любопитно се съгласил. Пътувайки заедно, те открили, че светът на другия не е толкова страшен, колкото изглежда на пръв поглед. Рибките от селото на рифовете били въодушевени от новия си гост, който разказвал истории за таинствения свят на тъмнините. Осъзнавайки, че споделянето на своите светове може да донесе толкова много приключения и приятелства, Ина и Лино решили да организират среща между жителите на двете села. Те се събрали на мястото, където светлината и тъмнината се срещали на брега на мистичният океан. Там, сред разкази и игри, всички разбрали, че различията могат да бъдат мост към нови приятелства и че светът е по-богат, когато се споделя. И така Ина и Лино станали символ на единство между светлината и тъмнината, а тяхната приказка била разказвана отново и отново сред всички жители на океана. Сега ще ви прочета и последната приказка за тази нощ. Тя се казва Талисманите на крал Арион. В древното царство Елария, където земите били плодородни, а небето винаги синьо, живеел мъдър владетел на име крал Арион. Той имал два талисмана, един от светлина и един от мрак, които поддържали баланса между доброто и злото в царството. Талисманите били предадени на Арион от предците му, които го научили, че истинската мощ идва не от това да побеждаваш другите, а от това да намираш хармония между светлите и тъмните аспекти на живота. Един ден мрачен чародей на име Вардан завидял намера и благодействието в Елария. Решил да открадне талисмана на мрака, за да наклони баланса към злото. Успял да проникне в кралския замък през нощта и да измъкне талисмана, без да забележат стражите. Вардан избягал в далечните и непроходими планини на север, където изградил тъмна кула, изградено с магии и заклинания. Той положил откраднатия талисман върху олтар от черен камък и всяка изминала нощ мракът в Елария нараствал, като поглъщал светлината и радостта на хората. Крал Арион, осъзнавайки, че балансът на царството е нарушен, свикал своя съвет на мъдреци, за да намерят решение. Сред тях била и Велена, старата вещица на леса, която прозряла, че единствено чрез съчетаването на светлината и тъмнината може да бъде възстановен мирът в Елария. Трябва да изпратим посланик на доброто сърце на тъмнината, предложила Велена. Само когато Вардан види, че светлината може да съществува дори в най-тъмното място, той може би ще разбере, че балансът е ключът към истинската мощ. Крал Арион, разтревожен от мисълта за опасностите, които биха могли да сполетят някого на такова пътешествие, с изненада открил, че неговата дъщеря, принцеса Лиана, стои твърдо пред него, готова да се отправи на тази мисия. Въпреки опасенията на баща си, тя знаела, че нейната чистота и доброта могат да бъдат светлината, която да разтопи дори най-ледените сърца. Оборудвана с най-добрите защитни амулети и магии, които Велена и съветниците можели да я предложат, Лиана тръгнала на дълго и опасно пътешествие към северните планини. По пътя срещала различни същества. Някои добри, помагащи да намерят пътя, други зли, искащи да я попречат. Всяко предизвикателство я правило по-силна и по-мъдра. Когато най-накрая достигнала до кулата на Вардан, Лиана се изправила лице в лице с чародея. Очаквала да види истински злодей, но вместо това открила самотен и измъчен човек, който дълго време бил погълнат от собствената си болка и гняв. Защо донеси светлината в моето царство на мрак? Изсъскал Вардан. Очите му издавали страх и любопитство. Защото дори в най-тъмните места може да се намери светлина, отговорила Лиана с увереност, стъпвайки още по-близо до него. И във всеки от нас има и светлина и тъмнина. Истинската мъдрост и сила идват не от това да отричаме едното или другото, а да намираме хармония между тях. Вардан се загледал в нея, като че ли за първи път виждал истински човек.
Не враг, който да победи, а същество като него, което търсило разбиране и баланс. Неговата ръка несигурно се протегнала към талисмана на мрака, който лежал на олтара. За миг светлината и тъмнината в кулата се сблъскали, като изпратили вълни от енергия през цялото помещение. Ако върна талисмана, започнал Вардан, ще ми простят ли хората на Елария за това, което съм направил? Лиана поставила ръка на рамото му. Прощението е път, който всеки може да извърви, но аз вярвам в доброто в сърцето на всеки. Ако покажеш, че си готов да работиш за хармония и мир, аз съм сигурна, че народът на Елария ще види истинският ти характер. С тези думи Вардан взел талисмана и заедно с Лиана го върнали на мястото му в кралския замък. Когато двата талисмана били отново заедно, светлината и мракът започнали да танцуват в хармония, възстановявайки баланса в Елария. И тъй, когато балансът бе възстановен, природата в Елария отново процъфтяла. Реките потекли с нова сила, земята родила плодове, по-богати от всякога, а небето се разчистило, откривайки сиянието на безброй звезди. Хората по улиците празнували, пеели и танцували, обединени от радостта и благодарността към принцеса Лиана и Вардан за тяхната смелост и мъдрост. Крал Арион стоял на балкона на своя замък, наблюдавайки сцената на радост и единение. Сълзи от благодарност бликали от очите му. Той знаел, че този ден ще бъде запомнен завинаги в историята на Елария, като денят, в който светлината и тъмнината намерили път една към друга, за да създадат свят, изпълнен с мир и хармония. На следващия ден крал Арион организирал голямо тържество в чест на Лиана и Вардан. Той обявил, че от тук нататък този ден ще бъде празнуван като Деня на хармонията, където всички жители на Елария ще се събират, за да отбележат важността на баланса между светлината и мрака. Лиана и Вардан, стоящи до краля, били посрещнати с овации от народа. Всеки разбрал, че въпреки различията, които могат да съществуват между индивидите, общата цел за хармония и разбирателство е това, което ги обединява. В течение на времето Лиана станала известна като принцесата на светлината, символ на надежда и доброта, докато Вардан като чародея на хармонията, показващ, че всеки може да промени пътя си към по-добро. И така, всяка година в Деня на хармонията хората на Елария се събирали заедно, за да празнуват мира и единението, които били възстановени в тяхното кралство. Историята за Лиана и Вардан станала вечен пример за поколенията, че дори и най-големите различия могат да бъдат преодолени с любов, разбиране и стремеж към хармония. Това беше и последната приказка за тази вечер. Деца, пожелаваме ви приятни сънища. Лека нощ! Лека нощ!